Здравейте всички, които гледат това видео. Аз съм Шултмутър и днес правя първият ми клип на Minecraft Extreme Survival. Extreme Survival е защото така ще се казва поредицата, на която ще снимам, т.е. на Minecraft. Да си креатнем новият world. Да си направим така Extreme Survival. Game Mode, Marlo. Options, значи All Cheats. Да, просто е това, защото да сме сигурни, че ще имаме помощ. Няма да го правя за да вземам материали. За да ако стане нещо, ако може да се измъкна от нещо, някаква дупка или нещо, да го използвам. Така. Мисля, че е заредило вече. Трябва да изчакам, докато се генерира света, да не ме забива. Така. Да, взимам 7, както виждате, да имате скин, да нямате. Просто ми прави такъв скин, който много ме нерви, но още така е направено. Да се сърдим. Така, ето ми го и първият achievement. Тук ще се опитам да съберем повече дърво. Повече, колко повече? Около 40. Защото като за начало би трябвало да ни стигне. Но мисля в първия епизод да направя къщата, защото просто ще бъде добре. И без това нямам никакви идеи къде да живея, докато не си направя къща. Затова ще направя къща в първи епизод. Така. Ще малко дърво. Програмата, с която снимам, е доста хубава, примерно за Minecraft, League of Legends и доста други игри. Тя се казва MSI Afterburner. Наистина много хубава програма, върви с хубаво качество, не лагва, има много предимства пред примерно Fraps или Bandicam. Според мен MSI е най-хубавата програма за снимане, не най-хубавата, но и по-хубава от нея със сигурност, въпреки че не знам нито на такава. Но също просто казвам, че мисля, тя е много хубава и ви препоръчвам, защото със сигурност, примерно ако снимате на League of Legends с програмата Fraps, ще ви лагва. Това е на 100% сигурно. Сега някой ще напише, примерно в коментарите, то не ми лагва. На мен, примерно, компютърът ми е много мощен, много силен и не ми лагва. Да, случва се при някои хора да ни лагва, но при повечето компютъри или при повечето хора по-точно, се случва да лагва. Така че аз препоръчвам MSI Afterburner. Също и Bandicam е хубава програма като за Minecraft, но главно за Лига, примерно, т.е. League of Legends, и препоръчвам MSI Afterburner. Може би ще сложа линк в описанието на клипа, за да можете да се изтеглите. Така. Клипът не е сигурно кога ще бъде качен. И съжалявам, че съм качил доста време клипове, просто нямах идея на какво да снимам. League of Legends не мога да играя не толкова често вече, поради едни причини, които не мога да ги кажа в момента, твърде са лични.
И така. Съжалявам, ако ви лагва, тъй като на мен малко ме засича. Ще се постарая да не лагва толкова много, защото мисля, че ще се поправи малко. Но ще се опитам да направя лак в началото, ако има такъв, ще се опитам да го правя. Но ако не мога, явно клипът няма да бъде качен по този начин, защото ще се опитам да го кача в някакво качество и някаква резолюция. И така, сега, мисля, че толкова дървощо ни е достатъчно. И да, искам малко да поговоря за Майнкрафт, защото твърде много време говорих за Fraps, има се Afterburner на Bandicam и по-точно програмите за снимане, които са хубави или някакви не са. Така, значи, ето го и нашия приятел, червенокия Хитлер, приятел. Какъв е бърз, аз не мога така. Хоп, когато се координирам. Добре, сега. Бих да обработим само половината, защото от тази част, ако не може да намерим въглища, т.е. кол, може би ще ни потрябва за да направим дървени въглища, т.е. забравих как им беше името на дървените въглища. Така, сега, тъй като още е светло навън, би било хубаво да направя набързо убежище. Въпреки че ето тук ми харесва. Има до водата, има дърва около мен, т.е. дървета около мен. И може да се направи някоя градинка там в края. Така мисля, че хубаво да започнем тук. О, не, този лак е просто нетърпим. Сега да го правя, да пълно с 50 FPS. Не знам, така малко по-малко аква. Но добре, сега обаче, щом стигнахме до камък, ще се наложи да си направим крафтинг тейбъл или по-точно workbench. Така, вземе. Скинът ми мисля, че шейдър не си спомням, но аз ще го напиша в клипа, то ще ви излезе просто името като си имам. За да може да се го изтеглите, ако ви харесва. Колко вътре толкова, нещо ще не стигне. И явно няма да се правим къща в първи епизод. Първо, защото няма да спим да се намерим място толкова бързо. И второ, защото нямаме нужните материали, защото няма да ни трябва само дърво, а и други материали, които ще са доста нужни. Така, намерихме си нещичко. Значи мисля от тук нататък да продължи, защото иначе ще бъде прекалено малка. Или, да, тук направо. Точно, като направя вратата, точно тук ще почва убежището, така да кажа. Обаче, да, така. Нали, че е ясно, че ти няма да стоиш тук. Сега така да го направя. Така, не? Да, получи се горе-долу добре. Сега обаче, тук материали. Изместим колко имаме? 16 бенча. Ще направим една печка. Ще направим малко въглища. Този крафтинг тейбъл ще го махнем тук, за да го сложим вътре. Също така ми трябва и врата. По-скоро 3 врати. Не ми трябва толкова много, но толкова дава новата версия. Хоп и хоп. Объркахме. Така, хубаво е да сложим малко
и насам, защото няма да прескачаме като Тарзан тук. И да, за сега това ми стига. Ще направя един чест, в който да оставя някои неща, които ми трябват, но не ми трябват точно сега в инвентара. Това дърво, точно това може да ми трябва да също да държа. Това, да, сега да направим малко въглища. Може да сложим 5. Видите, ме беше обратното было. Може да сложим 10. Да, мисля, че толкова ще стигне. И още малко пръчки. 4, имаме 14. Докато чакам, може да се направя една лопата или камъна. И да трябва да събера малко дърт, за да направя това място тук. Бъде по-удобно, за да влизам в къщата. Така... Виждаме клей. Това как се казваше? Да, клей. Супер. О, не, това не ми харесва. Не, защо? Това нещо много ме нерви. 40 клей, да знам. Може да стигне. 11 дърт също би трябвало да стигне. Аз го правя само за началото, защото може би следващият епизод ще направя къщата, който ще бъде доста по-хубаво това нещо. Тоест нашата пещера с 3 купчета ще почна за крафтинг тейбъл, печка и чест. На врата тук и някой топ ще служи, защото затова правя въглищата. И не само, за да може да се така намеря храна. Да изпека, добре сега. Може да ще направя 8 топча. Би трябва да ми стигнат. Така, тук да светим малко. Тук пътечката, да не се навъртат. Навъртат някакви зомбита тук и скелети и тем подобни нещица. Едва ли не изоли. Така. Сега хубаво да се направя някой друг инструмент, т.е. меч и кирка. Така. Меч изглежда доста яко. Спрем готвим. Да. Така тези може да ги прибера. Взема в точовете да не стигнат. И още малко, поне още 2. Той още 9. Ще има още 9, защото тук има един. И ще покопая малко, за да не стане много да клипът и да намерим нещо интересно. Поне така мисля. Хопара. Малко. И ако питате на коя версия играя на 1.8.7. Така, намерихме кол. Много добре. Наистина, защото онзи кол дървеният нямаше да ни стигне. Затова намерихме още доста. Ако не бях тръгнал да копая,
Друг път ще я да купя и друг път ще я да го намеря. Абе, по-хубаво се разсвършите с работа. С копаенето. Няма да копа толкова много, колкото събера малко камък, някои ресурси, да ми помогнат с развитието за първи епизод. Защото това, което имаме, няма да ни свърши работа. Така да бъде хубаво. Така го правихме. Аз се виждам и без този човек, но сигурно ако намеря някоя мина, би трябвало да ми потребват някой там. А трябваше да взема с лопатата, защото това с лопата не трябва, че се копае. Какво е това? Какво? Диорит. Това нещо е диорит. Не. Паднахме. След това ще го заобиколя с диорит. Не знам къде съм. Така. И в първия епизод намерихме айрон, както и кол, с който може да го опечем. Като бера няколко айрон, като бера повече айрон, може би ще свършим с епизода, за да не бъде прекалено дълъг. Добре, 15 кол. Айрон. Не е зле. Видим тук какво има. Айрон. Още айрон. Така. Още кол. Супер. Но за жалост не сме намерили храна. Навън имаше храна, зайци, но аз нямах с какво да ги убия. С ръка ще да ги убия прекалено. Ще да ги убия прекалено много време, а те доста бързо бягат. Нямаш как да ги убия. Бях се направил по-бързо каменен меч, да взема камък с дървена кирка, когато трябваше на дърво, трябва да се обработи и да разбера два чадъра. Точно се риба, човек. Аз пък трябваше да се занализирам. Не, чух ли сега, ще се върна. Няма да оставя този айрон така. Да оставам с айрон, не да удири с тебе. Някаква мушичка. На пеперуда. Вкъщи. Това е че интересно. Добре. Само бързо се качвам догоре. Да вземем лопата и още една кирка. Или пухо две. За да сме напълно сигурни, че имаме кирки. Лопата си имам, значи само две кирки ще направя. Едно, две. Ето ви две кирки. Така толкова може да се взема в мене, защото сигурно ще ми трябва и някое друго дърво. Но оставам пак без дърво съм. Малко може да се направя кирка, но като нямам дърво, се за нещо ще ми трябва да яда. Със сигурност. Да имам това скъпа с кирка. Добре, върнахме се. Аз ви казах, че няма да остава този айрон така беззащитен и неограбен от нас. Тези, които търсят желязо. Желязо... Да видим насам. Така, 36 кол. Доста айрон.
Там нещо експлорваме, тъй като гледам. И сега върви доста добре с експлорването. Мисля, че до тук. До ето тук. Ще експлорвам, ще сложа торч там, за да знам следващите епизоди, ако влизам в мината, да знам, че вече там съм стигнал и да мога да продължа, а не да търся наоколо нещо. Ако ще го взема в друг епизод, защото сега имам достатъчно. Колкото ще ни стигне. Да. Сега къде беше пътя? Аз пък трябваше да сложа един торч. Ще да сложа аз. Да се губя следващия път. Той пък точно два такива пътя. Като по филмите. Къде? Тука. Като по филмите има два пътя и ти трябва да бъдеш един от тях. Да. Добре, няма да ме фанеш, да. Няма да... Окей, готово. Така. 1, 2, 3. Точно. Супер. Така. Кола 45. Тъй не колата ми. Айрон. 45 айрон. Добре. Това беше за епизода. Първият епизод на Minecraft Extreme Survival. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако виждате зад мен има един, който иска да се включи в края на клипа. И така, надявам се клип да ви е харесал. Ще има още клипове на Minecraft. Но не се отказах да правя къща, тъй като клипът ще стане прекалено дълъг, нямахме нужните ресурси. Експорнахме една мина, в която намерихме доста хубави неща, като айрон, много кол. Взехме повече камък, което ще ни помогне. Този камък ще ни помогне. И да, това беше от мен за сега. Аз бях Шутмултър и чао!